Дойдох в Ямбол, понеже чух, че момчетата не са си изчистили рампите на скейт парка и да ги изчиста и след това си връщам в София. Тази локвичка през целия скейт парк. Оная локвичка пак през целия скейт парк. Бива ли така, момчета и момичета, ако има такива? В смисъл, бива ли така момичета, които карате тук мъжки спортове? Трябва приятелките ви да са мокри, не рампите. Сега ще отида да притесна Лелката, която си говори по телефона. Да изчистя и другото парче сняг. Че те с момчета тук не ви знам. Току-що открих нещо невероятно. Направо не мога да повярвам. Този бокс не стига земята. Кмета дали е бил тук докато... Качествен контрол в висша степен. Нали, това не тежи 5 кила да е направено от стереопор или нещо такова. Би трябвало да е метална конструкция с дървени плоскости отгоре. Аре да кажем, че няма метална конструкция, а са само дървените плоскости, но пак моите невероятни два пръста. А това все пак е рампа, на която трябва да се засилиш отдалече, да скочиш върху нея. Аз като се засиля и скоча върху нея, какво ще стане, производителю на рампи? Питам. Ето е. Нямам лопата, нямам метла, имам скил дошка. Пак съм аз. След като вече 4 часа съм тук, все още не е дошъл никой. Исках да изненадам тукашните, но те няма да могат да дойдат тук. Разбрах. Поне днес къде. Ще взема да си снимам някакви глупости, защото умирам от студ. Още не съм си... Още не съм си махнал якито. По такова съм. По оперирано коляно съм. Все пак. И тъй, тук се загледах на... Естествено, като изгледате ревюто, ще видите, че казах, че това е най-неизползваемата глупост тук. Аз съм истински стритеджия, ще карам на нея. И много ми се иска да го ползвам като вираж, да се кача по него 180 и да слезна. То няма да е 180, ще е 36,4 градуса, но все пак. И сега да видим какво ще се види. Принципно всеки път слагам камерата някъде, след което я дърпам назад и като стигна вкъщи виждам, че съм се преебал. Това не го бях правил в тази посока. Изхлузване. Така, иначе, като дойдох тук, първото нещо, което направих, първото оли, което направих, ще взема да го снимам. Това колко ме изкефи. Не беше толкова важно, но пак и това беше. Нямам никаква идея каква друга глупост да направя тук. Тази част е права, наклонената част има завой и крайната част има още един завой. Висша степен поп. Реших да потърся попивка. Нямаше попивка. Добре, сега, като гледате този крак и като гледате този крак, мислите ли, че всичко е еднакво? Скетчи. Не знам как ще е скетчи, като съм скил доски, не скетчър. Много ми се иска и на този уред да направя нещо, ама не съм си взел сърфа да удара тия вълни. Те не знам какво скачвам тук, какво правя, не ми е любимото място май.
Защото се стилвам грешно. Skechers. Още не знам този рел дали парзаля. Парзаля, бе. Даже направо ме изненада колко хубаво парзаля. Сега този ръбак, тия болтове, дето се ръчат да ми скъсат гумите, ще ме извинява кмета, ама няма да го... Нали, не че кмета е виновен, но доверените хора под него, които е трябвало да следят дали работата се върши адекватно, се осрали. И нали, проблем не е работника, който не си е свършил работата, проблем е шефа, който му е дал работа, която той не може да свърши. Затова няма проблеми. Ще пробвам да направя един, дето едва ли някой от вас някога е виждал през живота си. Или поне не в това видео. Забравям, че тук е все едно го правиш на равно, не е на вираж. А може и просто вълните да ме валят и затова да не мога. Защото така са го сглобили парка, че между редовете види, това, което не е завинтено, се е издуло. Според мен не се е издула хубавата плоскост, която е отгоре, а кофражните плоскости, които са отдолу. Все пак това не е идеята, е цялата рампа да е от еднакъв материал. Така, тук ще предам едно послание за фиксарите тук. Това нещо, знаете ли как пука гуми? Много сериозно. Аз лично много мразя такива неща. Нали? Отделно, като паднеш на това, не дай си Боже, ще ти се вгради в тялото. Ама с течение на времето всичко ще се научи. Това беше от тия стренджерските. Искам стренджер, coming soon. Да кажем, че няма да го направя този. Не знам дали в Баленсиага якето или от това, че си скъсах 15 годишните панталони, или че вече почва да се скрива слънцето, а съм от 6 сутринта във влака. И ще се върна и тук. Не знам законно ли е да се забавлявам толкова на тази глупост. Какво ви кажа? Аз съм прост и лесен човек. Нямам нужда от много, за да се забавлявам. Стига, нали, да не е много объркано. Така ще пробвам, да не си мислите, че го фейлвам, да се бъмпна, качвайки се нагоре по нещото и на връщане надолу да се изхлюза, да се изхлъзгам като такова. Не мога да кажа като такова. Абе, този път ми се стори, че май само задната гума ми беше на това. Не гледайте ръката, аз така ги правя принципно. Като излезне българското видео на Ицо, ще видите. Това се усети по-добре, ама съм бот. Еми, да кажем, че съм мега бот и няма го направя по-хубаво. Просто тия плоскости не се хлъзгат. То ни най-малко. Мегабот. Исках да проверя налягането ми във въздуха. Налягането на гумите. Добре, че не легнах, докато го проверявах. Еми, шефа звънна, тръгвам, отивам да ме вземе там от среща на улицата, от другата страна на рибарите, и това видео ще продължи в първия ми почивен ден. А чао! Такова нещо само по филмите съм гледал. Лудница!
И така, приятели, аз дойдох в Ямбол, за да почна да работя на автомивка, където ще миеме работнически бусове с разструйка вътре. Нали инфлуенсвам, бе? Вика, спри, първо. Е, тука стъпалото е да си ебе. Е, тука. И ето тука. Идва кола. Ето тук се подписахме. Нали, малко докторски е то автограф, ама нищо. Съдейки по първия ден в Ямбол ще е голяма забава. All over the world. Ето сега шефа ще премести колата и слагаме следващата. Имам едно голямо петно. Шефа каза да не бъда леке и че ще го махне от мене. Я пръсни малко тук да видиме. Не, трябва да фърли сега и поживи на оградата. Аре бе! Иначе влезна. Още малко, е това ти е всичко, аз съм го дръпнал на макс. Освен автомивка, ще има и градинарски услуги. Тук градинарски услуги трябва да мяза.